12 и днеска играем отново Clash of Clans. Здравейте, аз съм The Wolf Gamer и Wolf днес... Gamer. Да. И днеска ще правим атаки само с... Ще правим чаленджове с всякакви трупове. Сега ще атакуваме специално с Baby Dragon. Между другото, ако искате да знаете, ние играем в привет сервер, защото това не може да стане в реален сервер, понеже всъщност може да стане в оригиналния Clash of Clans, обаче това, което ще правим, ще струва страшно много ресурс и просто не се заслужава. Да. Значи... Не, той е много силен. Не ги пускай на едно място, на различни места, за да са по-бързи. Пускай ги! Не на едно място! Не на едно място! Oh my god, what the hell? Ама едно, виж, ако са сами, са по-яростни. Но когато се доближат, стават по-слаби. What the hell? What the hell? Човек, Както виждате, това е привет сервера. да можеш да правиш всичко. Абе, Сами, давай това, бе! Гледай какво правеше! Самуиле! Давай абилитето! Не, чакай. И той е. Къде го пусна, бе? Никой няма да се хилва. О май гад! Виж балоните! Сване! Мислиш ли, че можеш да го постигнеш? Да. Иска да види лицето на майнера. Лицето на майнера. Чакай да пуснем останалите. Здрасти. Хай. Омага, Бейб Драгон. При нас е и Крипър БГ 101. За да ръкъпа. Сега Wolf Gamer, Крипър, с какво да атакваме? Да, аз да направя една армия. Без хили. Еми няма. Опа! Едно. Моята армия. Човек, аз съм правил акаунтове, губя. Ой, човек. Че може после аз да предложа. Човек, аз Само трябва да се злокири. Искам после само злокири. Окей. Чакайте, Ма съм после. Чакайте, бе. После след на... Човек, неговото. аз трябва да се апгрейда Без хила, да? локирите. Бе. Какво правите, бе? След неговото съм аз. Кой друг може да е? Amazing. Ей го и колко 100 бега. Къде? С нас. Който гледа Тревор. Който ще гледа нещо. Голяма Абе, армия. ми казаш името е. Чакай. Папа, ай, спри се, да се бе. направи така. Да, бе, неясно съм, аз съм играл. Фона ми е Е, много той- бъга. Хора, знаете ли, че аз съм човек? Дай аз да атаквам. Уй, той няма да го атакна. Хора, знаете ли, че аз съм човек? Да, знаем. Крипър, знаем, че си човек. Уау, това е нова информация за мен, не е достъпна. Кой иска да гледа, аз трябва да отидем с Бето Беар. Летящ педо ли? Да. Аз го гледах. Ти е друго. Аз гледах ти с летящия педо. Бе, дай някой на... Някой нов не. Той ми издостига. Гледа съм. И аз... Жъп. И... О, добре. Окей. Ето си. Виж там вътре има малка дупка. Йеее! Там вътре имаше някаква Сега малка започваме! Валкири! Валкирия, първо Почва се на Валкерия, две ще станем нога Валкерия, всяка дава още две Валкерия, нека силата расте Валкерия, време няма да хабим Валкерия, чуйте плана ни сега Валкерия, завладяваме света! Ето Хога на макс левел. Да се измижа това песен. И сега миньоните! Миньонка сбижа, това е странно. Това са макс левел. Да, знам. И гледайте какво Това е правим. странно. Валкайте, вижте, валкайте, какво правят? Между другото сега Wolf Gamer играеш, защото ми отне телефона. Да, Нали? защото съм да бесто. Какво сега ще отнема? Еми, не. Между другото, този момент! чакай, бе, човек. И спри се. После, в този момент, колко сто бега го откръга?
Сами ще са провели клипа. И както виждате, имаме вълна от миньони и лава пъпчета. Това не са топчета. Пъпчета казах. Окей. Дай сега само с Валкири. Окей. Само Валкирич. Окей. Следващата ни битка ще е само Валкири. Въпреки, че много хора са го виждали. А дай после само с пеки. Правил съм го с пеки хиляди Ама пъти. ти не си показал на клип. Да. Чакай. Не си показал на ми клип пъга с пеки. Иначе аз те видях там една лепът, като направи с пеки. Окей. Дай доя. Ейто. О, бахчено бучето. Вижте само една купа уин. Бахти нупчето голямо. И вижте, за победа е една купа. Бум. А губиш 39. Взят някакъв Да, аз запусна героите. Без герои. Що бе? По-интересно Без ще е. героите. Да, наистина без героите е по-интересно. Човек, оставиха танка, ама всичко друго бият, ама да и Между танка. другото, валките са много тъпи само. Да. И така погащи тичат. И ако виждате, братите им са златни. Добре, това ще е всичко от този клип. Чао! След... чакай. Ще с пръсти. И тъй. Значи, може да харесате клипът и да се абонирате и чао!